Преди точно 10 дни млада майка и нероденото й дете загубиха живота си в Благоевградската болница. 29-годишната Евгения почина, след като й беше поставена упойка. Бебето й също не беше спасено. Продължава разследването на смъртта на родилката в Благоевград. Според аутопсията, жената е починала от остра сърдечна и дихателна недостатъчност, следствие от силно увреден дроб заради коронавирус. В болницата дойдоха на проверка, но и тя беше съпътствана от неприятелство. Инцидент, аудиторът получи инфаркт малко след като влезе в болницата. Състоянието му беше стабилизирано, все още не са огласени резултатите от започналата проверка, а мъжът, с който Евгения живеела на семейни начала, иска независима експертиза. Отиде на планован секциум и така, и не се върнаха. С две думи. Второ раждане от същия екип. Сутринта в същия ден и на обяд и направих операцията. Стигна и до етапа упойка и до там приключи. Просто ми казаха, че се е случило най-лошото и това е без да ми дадат повече информация. Предполагам, че нещо е станало, което все още няма обяснение. Няма почти никаква информация до момента още. Чакаме само експертизата и така. След две седмици ми казаха. Прекарам много лек COVID в същото отделение под наблюдение от същите доктори. И аз мисля, че те са наясно, че тя е прекарала COVID. Тя си ходеше редовно през 10 дни на консултации. Продължаваме. Двамата и така. А при мен в студиото вече е специалистът по акушерство и гинекология професор Атанас Щерев. С него ще разговаряме и за притеснителната тенденция все повече българки да изберат да родят секцио, въпреки че няма медицинска причина за това. Но преди това да поговорим за това, имате ли вие лично обяснение? Лекар сте с толкова много опит. Какво се е случило? Защо се е стигнало до там? По-специфични ли са ражданията на жените, които са прекарали коронавирус? Добро утро! Искам да кажа, че такова нещо е трагедия не само за близките, а за всяко акушеро-гинекологично отделение. Затова, защото хората влизат здрави в родилното отделение и очакват да излезат с рожба също здрави, без заболявания. За това казвам, че е голяма трагедия. Обаче в медицината съществува така наречения оперативен риск, акушерски риск, анестезиологичен риск. Има скала на риска, колко е голям. И тези неща се причиняват индивидуално. С COVID-инфекцията показа, че е много коварна болест и че не е само грипоподобното заболяване, а остава една дълга опашка от различни осложнения след. Както най-вероятно се е случило. И в такъв случай, за който съобщавате, обикновено има разследване, за да може да се видят какви са причините, така че чак тогава могат да се правят заключения. Ще проследим, разбира се, ние резултат от тази проверка. Да поговорим сега за избора да родиш секцио. Световната здравна организация препоръчва оперативните раждания да не надвишават 15%. Последните данни на Националната здравноосигурителна каса показва, че в България процент е 47. Тоест, половината българки раждат секцио. Защо? Това е една епидемия не само в България, но оказва се, че най-нисък процент секцио цезарея има в някои африкански и много други бедни страни. Има по няколко процента, затова, защото хората не могат да си позволят там. Най-нисък процент в индустриалния свят има в Западна Европа и в Съединените американски щати. Докато в така наречените развиващи се страни Китай, Бразилия, Мексико, там са около 50%. И също толкова са в примерно островни държави и така нататък. Защо се получава тази епидемия от секцио цезарея? Същото става и в България. Това е много по-лесно първо за акушер-гинеколозите. Едно секцио цезарея продължава максимум 1 час. Един екип е ангажиран 1 час. Ако трябва да водите едно нормално раждане, то е средно 12 часа.
Разбирате, че трябва да сте ангажирани 12 часа и това е по-неприятно, отколкото да бъдете ангажирани 1 час. Тоест, вие казвате, че акушер-гинеколозите сами препоръчват на жени, въпреки че няма нужда много случаи, от това. В много случаи. Второто нещо, това е много добре дошло за самите млади жени, които се страхуват от... Това, че ще боли, най-вероятно. Раждането, това, че ще боли и така нататък. Обаче в модерното акушерство днес има определени правила. И тези правила са, че оперативно родоразрешение трябва да се прави само по медицински показания, а не по желание и така нататък. Само да ви попитам, някои от лекарите, акушер-гинеколози, казват, ти имаш основание да родиш секцио, защото си на по-напреднала възраст, бебето е твърде голямо. Това достатъчно сериозни доводи ли са, за да се пристъпи към секцио? Не винаги. Това, че бебето е по-голямо, това се контролира още по време на бременността. Затова, защото има скала, с колко килограма трябва да наддаде една бременна, която е, да речем, 1,60 килограма, и която е 1,60-80 килограма. Затова, защото тогава, когато се наддава под време на бременността, когато не са дадени съвети каквито трябва, то тогава се получава тази макросомия, едър плод. А едрия плод е вече предпоставка за редица осложнения по време на раждането. Но сега, пак казвам, в модерното акушерство има няколко неща. Първо, нормално раждане, подготовка за нормалното раждане по време на цялата бременност в женска консултация. Рано по време на бременността установяване на различни осложнения. Нормално вагинално раждане, обезболяване на раждането във втория му период, когато са най-силни и неприятни болките, и естествено кърмене. Всичко би могло да мине нормално, ако има добра подготовка. Да. А тази добра подготовка, вероятно, зависи от лекаря, който проследява ситуация. Не само от лекаря, зависи от жените, които искат също за 1 час да родят, даже искат на определен ден и час, което е много, много неправилно, защото човек сам си създава редица неприятности. А какво бихте казали на жените, които казват, това тяло си е мое и аз предпочитам всичко да бъде планирано, да приключи бързо, а и да не ме боли? Казваме да отиде в друга болница, като иска да роди по желание. Защото ние също искаме да не е боли, искаме да бъде здрава, когато излезе от болницата, защото след нормално раждане и след секцио има различни параметри на заболеваемост, тежка заболеваемост и смъртност. Нормално в тези страни, които говорим, Западна Европа, има смъртност 3 на 100 000 раждания. А имайте предвид, че в близките 10 години назад в България е имало години, когато има 30-40 на 100 000 смъртност. Това се дължи именно на високия процент секцио от цезарея, защото при секцио от цезарея има 4 пъти по-често тромбоемболични осложнения и 3 пъти по-висока смъртност, отколкото при нормално раждане. Ние сме загрижени именно за това хората да излезат живи и здрави майките и децата от родилното отделение. И това е една обща грижа заедно с всяка разумна млада жена. Когато имаме напреднала репродуктивна възраст, там имаме също много обстоятелства, които позволяват да се води нормално раждане. Но пак ви казвам, хората предпочитат някой път по-лесния път, а също и акушер-гинеколозите. И между другото се забелязва една тенденция в страните, където има висок процент секции от цезарея, за деквалификация на лекарите. Те вече не могат да водят нормално раждане, не знаят как се води, деквалифицират се за това, защото когато оперираш, за 1 час свършва всичко и даже смяташ, че си герой. А това е всъщност... Вече при една втора бременност това е едно осложнение, след като веднъж е оперирана една жена. И аз силно се надявам, че
в женските консултации лекарите ще могат да обърнат тази тенденция у нас. А има ли желание от вашите колеги да обърнат тази тенденция? Защото този процент 47, той се увеличава през последните години. Да, но ние имахме някъде около 80% секции преди няколко години. И когато виждаме какво става по света, предприехме такива стъпки и сега в момента имаме 30% секции с, между другото, най-малко секции в големите отделения, които имат над 1000 раждания в страната. И имаме тенденцията да ги намалим между 15 и 30% секции. Да, но това е ваша инициатива. Въпросът е какво се случва в останалите големи болници. В останалите големи болници трябва да се случва това, което вие правите. Да се пропагандира това, което е добро за младите жени и майки. Каква е разликата в цените на клиничните пътеки между секция и естествено раждане? Зависи ли от това плащане, избора и на родителите, и на лекарите? Има различни мнения по този въпрос. Преди бяха нормално раждане и секцио се плащаше по един и същи начин. Сега има разлика в оценките, но аз пак ще ви кажа за вложения труд от страна на акушер-гинекология, от страна на персонала. Защото не е само акушер-гинеколога, там е неонатолог, там е анестезиолог, там са акушерките, които пък правят самото раждане, т.е. има един екип, който работи. И както ви казах в началото, едно е да работиш един час, друго е да работиш 12 часа. Така е. И на мен ми се струва, че едно нормално раждане трябва да струва 10 пъти повече от за това, защото един екип може да направи днес 10 оперативни раждания. Оперативни раждания. А вагиналните раждания също могат да бъдат 10, но те случват се едновременно. Затова, защото жената се ражда. Просто трябва да се наблюдава. Въпрос на желание явно от страна и на лекарите, и на родителите. Благодаря ви много за това гостуване тази сутрин.